Също така, уважаеми съграждани, искам да споделя с вас, че ние започнахме преди няколко години движение и процедури по изграждане на брегоукрепителни съоръжения, а и алея пешеходна, която да свързва Равда с Несебър. От носа на Равда до така наречения кораб Аурелия, до плажа. Там сме провели процедури, тъй като всички знаят, може би, че това е държавна граница и там без участието на държавата, Министерството на регионалното развитие и областна управа, както и Геозащита Варна, която е фирма към Министерството на регионалното развитие и благоустройство, ние не можем да предприемем действия, така че сме предприели действия. Направено е обследване, предпроектни проучвания, материалите са дадени в Министерството на регионалното развитие и се надяваме, че тази година в новия държавен бюджет ще бъдат заложени средства, за да може да се извърши първо проектиране по тази част, на която ще бъде изградена тази алея пешеходна, за да може след това тези проекти да бъдат процедирани, съгласувани и с областна управа, и с, пак казвам, държавата, Министерството на регионалното развитие и благоустройство, след това вече да се вземе финансиране по програми за брегоукрепване или целево от държавната субсидия, защото това е изключителна и публична държавна собственост, тази алея. Затова ние не можем да минем без съдействието и без помощта на държавата, съответно Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Процедурите не са никак бързи във времето, но въпросът е, че сме ги започнали и имаме така един добър напредък в тази насока и се надявам, че следващата година, година и половина ще имаме вече конкретика по тази дейност, защото ще стане една хубава, красива алея. Там вече има много строителство, много хотели, много туристи, много живущи постоянно и тя ще бъде в полза на обществото. Така че това е един важен проект, по който работим също и ще бъде така една добра инфраструктурна придобивка, както за Равда, така и за цялата община.